Казвали ли са ти хора, че фасовете от цигари били полезни за растенията, даже че хранели почвата и гонели вредители? Чуй ме добре, това са пълни глупости. Те са отрова за почвата и за растенията. За организма на хората няма да говорим, знаете си. Те убиват полезните микроорганизми, вредят и на корените, пречат на усвояването на хранителните вещества и водата, потискат калониемостта на семената, потискат растежа на младите растения. 4,5 трилиона фасове се изхвърлят годишно по света и не се разграждат. Време е да спреш да го правиш. Има си места, където можеш да ги изхвърлиш. Пази природата, защото тя е прекрасна, изобилна и ни дава толкова много. Аз съм Таня и ти пожелавам един слънчев и ползотворен ден. А във Фейсбук можеш и да прочетеш още факти за фасовете от цигари.